Ти си ми един от много готините последователи, затова ще ти отговоря. Значи оригинално въпросът беше, че трябва да имаме документи за произход на средствата си и съответно, ако си пазим касовия бон от покупка на криптобанкомат, на криптовалута, където съответно ние си плащаме, парите ни отиват на адреса. Дали това е достатъчно? И аз ти отговарям, че не е достатъчно. Това е за който не му се проследява цялата дискусия под предишният ми пост. И сега тук въпросът е как така не е достатъчно или аз нещо не разбирам. Ако закупя даден токен, който е на много ниска ликвидност, инвестиция в фиатни средства, така получавам 3 милиона токени и утре, когато поскъпнат, съответно аз мога да ги продам. Виж сега, първо ние следиме две пера. Едното перо е чистота на транзакциите. Тоест, дали от нашите адреси излизат средства към флагнати адреси, респективно дали от флагнати адреси излизат някакви средства, които да се вливат в нашия паричен поток, в нашите адреси. В такъв случай ние можем да бъдем флагнати. Тоест, от тая гледна точка, това, което ти казваш, може да не е достатъчно, защото ако после от нашия wallet ние сме правили някакви щуроти и сме се разплащали насам-натам с разни шам бизнеси, които са леко шейди и не са окей, и са влезли под режим на проследяване от институциите, нашето портфолио, заедно с нашия адрес, може също да пострада. И това няма нищо общо с плащания, с това, че си пазиме бончетата и всичко останало, защото проблема е друга. Концептуално проблема е съмнителни транзакции. На второ място, имаме банкова система или фиатна система, да я наричаме фиатна система, защото тя не обхваща само банките, и криптосистема. Това са две различни системи за трансфер на средства, тъй като криптовалутите може да не е официално, но ние си ги ползваме като валута. Като стойте, гледай и си се разплащаме с тях навсякъде и бизнесите ги адоптват и така нататък. Фиатната система тотално не е наясно с това, кое, къде, как се върти между различните блокчейни, бриджове, DeFi и така нататък. Респективно, криптоборси, криптопосредници, криптоприложения и всякакви такива. Когато ги захраниш с фиатки, те нямат никаква идея тия фиатки откъде са се взели. И сега, тъй като има едно законодателство, което е за превенция на къпането на пари, така да го кажа по такъв начин, че TikTok да не ме се следи за терминология, която не е окей. Когато имаме изкъпване на парички, много често те може да са се случили в фиатната система и после да се опитваш да ги влееш в някаква бяла криптоекономика. От тази гледна точка, всеки провайдър трябва да ти направи проверка на средствата. И ако аз съм взимала от банкомати вече са се натрупали едни сериозни транзакции към моите адреси. И аз тия адреси се опитвам да ги влея някъде, където в някакъв по-късен момент да си инвестирам и след това да си кеширам печалбата, ще се нацепа в следната ситуация. Единичната покупка може да ми е на някаква малка стойност, примерно 100, 200, 300 долара някаква глупост или 100, 200, 300 лева някаква абсолютна глупост. После, съответно, когато аз купувам и купувам пак и после пак купувам и така нататък, те се натрупват. И вече в един момент аз като тръгна да вада и борсата ми казва: я чакай малко, ти си купувала през криптомат, а ти откъде ги взе тия пари, бе? Ти можеш ли да си го позволиш това нещо? И тук, ако аз извада някакви доходи от работодател или някаква годишна данъчна декларация, където примерно това, което аз печеля на месец, надхвърля 10-кратно, 100-кратно и така нататък покупките ми, и аз съм била в състояние да се издържам, да заделям тия пари настрани и да си купувам каквото съм си купила, нещата са окей. Обаче, ако аз предоставя недостатъчни доходи, примерно, да кажем, била съм безработна, не съм подала данъчна декларация, доходите ми са били сива икономика, черна каса и така. И респективно, се оказва, че аз съм фотосинтезирала и тия пари са паднали от Марс преди да си купа с тях на криптобанкомат каквото съм си взела. Всъщност тук отново аз няма да мога да мина AML-ите. От тази гледна точка, да, за доказване на цена на придобиване да си пазиш бележката окей. Обаче, когато тръгнеш да анализираш Proof of Wealth и Source of Funds, всъщност системата е много по-сложна, защото се гледа
дали ти имаш достатъчно доходи да си позволиш този харч от една страна, и от втора страна се гледа дали имаш съмнителни транзакции, т.е. с който ти кореспондират адресите. И надявам се с този пример да успях да обясня. До скоро и целувки!